Галерия Веселин. Това е бащината ми къща. Аз дойдох да правя тук изкуство, творчество. Беше хубав период, но приключи. Така. И като погледнеш каква е разруха около мен, тук е един оазис, който вече е за кратко време. Това дядо, моят дядо, на който съм кръстен, и съм го увековечил тук на стената. И баба, моята баба, те са построили тази къща и след време аз се върнах и така я създадох вече малко по-художествено. Така. И заповядай в истинската галерия. Това съм го направил за хората. Това съм го направил за... Да спрем да сложа такето, да бъде по-авторитетна. Аз Веселин Райков и се намираме в бащината ми къща и съм художник-приложник. Се занимавам с творчество, с работа, която е изцяло предназначена за хората. И за родното ми място Брестница. Аз съм завършил художествената гимназия в София. Завършил съм 76-та година. Първата ми работа, която направих още в художествената гимназия, това прекрасно училище, беше един бюст, проект за бюст паметник на Иван Васов. Дякон Левски. Ето тук влизаме в същността на темата за Дякон Левски и колко присъства в моя двор Дякон Левски. И майката на баба Гина, майката на Васил Левски, която го очаква да се върне след поредната обиколка в България. Бюста на Христо Ботев ни го възложиха. Тук имам съседство едно село Глогово, горе в Балкана, едно будно село и така с много хубави хора. И те ми възложиха да направя бюста на Ботев. И аз отидох и погледнах на мястото. Така, нали, къде ще бъде разположен, и директорката на училището ми зададе директно въпроса. На къде ще гледа Ботев? То няма място да се колеба. Казва, госпожа, Ботев ще гледа към входа на училището, за да може да посреща и да изпраща децата. Ще получи така една интересен момент. И тогава дойде момента, още по-интересния. Казва, колко ще струва този бюст? Аз замълчах и казвам, няма да говорим за пари. Как така няма да говорим за пари? Казвам, аз ще направя бюста. Вие тук в Глогово има много майстори. Ще ми изпратите две момчета да направят покрива на къщата и пито платено. И няма да говорим за пари. Аз правя бюста, вие ми ремонтирате покрива на къщата и се приключва. И така, и те малко в първи момент не можаха да възприемат идеята, но вечерта ми се обадиха по телефон и казват, съгласни сме, става. Но до ден днешен не са дошли майсторите за покрива, бюста е почти готов и